И какво става хора, аз съм в БГ и днеска тук се бием 2 в 1 срещу някакъв жалкар, който сега ще извика приятеля си и така. Просто нямам думи какви хора има в MC Fresh BG. Мене лично ма кеф в сервера на няколко хора, които скачат по 2 в 1, нямам думи просто за тях. И както виждате сега, налагаме го 2 в 1. Ето, дойде неговия приятел. Гледайте сега. Просто гледайте всякакъв демидж мелей с един шибан меч, който е читнат. Съм и бак под мен. Сори, че обиждам, но малко се дразнят тези. Ей сега. Дай, налагай. Малко го критваме. О! Айде, дигал чулови. Браво, Никола! Good job. Нямам сет. Умря ли или той те уби? Умрях и го убих. Добре, good job. Аз като съм бил срещу Емил хора за малко успорваме. Не бе, човек, защото баща ми звъни, докато задържа разговора да ти дигне, той просто на един кил го убих, той ма вземе. Вече имам 30... О, айде, без каска, брато! Без каска си! Имам на FPS да се сбера и да лечи. Къде са? Айде, ма спедалисти му. Какви са това, бе? Снимам сега клип, какви са жалки, ето вижте, 2 в 1 ми скачат сега. Искам сет. Нямам думи за такива жалки хора, просто... Какво? Фърли един сет, само аз скоча ще го бликаш и амлика и ще ги бия. И фърли на брадва. Не мога да ти фърля, налагат ме 2 в 1. Сега ще го... Правят ми 2 в 1, но просто нямам думи за такива жалки хора в сервера. Лапенца. Ние сме СМС админи, пък те са... Аз съм СМС админ, те са... Има хелва. Не си вик, Никола. Мислям, да не съм дал бача. Фак! Ето, видяхте ли 2 в 1? Няма думи просто. Айде да вземем френд. Сега. PV1, опа, PV3. Малко се читам. Дай ме. Една секунда само. И брадва. Те са някакви жалки лапенца. Някакви жалки лапенца, дето не могат да играят. Ето ти сет. Дай ми много сетове. Не мога да ти дам и аз нямам много. Ето значи още един и една брадва. Ако мислите, че той са cheat items, не са. Аз съм ги печелил от евенти и такива. И аз ги печеля. Ето и неговите сега, ако виждате, не са читнати просто. Като, нали, разбрахте ме, като печеля от евенти... Аре, ми хора са и там АФК. Сега ще го запукам. Сега чакай, Никола, чакай. Аз скочих бия го. АФК. Не се обръща. И зади лек. Така. Тилатър брендинг. Аре, бе! Няма Никола заради тебе сега. Чакай. Ти колко дегело, там 1000. 1000 няма да ми стигнат за полшанки. Ти колко дегело, 4К. Дай ми още... да,
Така идва. С един бийник хора са ще го убили. И айде, сега скачам и аз и сега този вече да садва. Толкова пъти ме обича направо раз. Еми да, просто, защото сега ще му видите меча, само нямам думи просто. Само да го дропнем. Само да го дропнем. Никола, бия и тебе, те, че тук става мазало. Знам. Аз не знам кой бия. Айде! Айде! Rip my brother! С Рейнбоу и Тим Коки. Rip my brother. Чули коте. Окей. Опа, кракера. Аз сега ще извадя меча на този. Кракера ме зачапка. Бягай, Никола, бягай. Нямаш каска. Сложих се. И хора, искам да ви кажа колко е много приятел, само да съм малички. Ако искате играйте с нас PvP, но двамата скайба в описанието. Колко зачакал съм. Чай само да взема брадата, че не ми се би с меч. По-яко да си. Не ди берем той, че има с нас. Да, просто не знам кой бия. Крекерчо! Ела да ми набиеш една чекия. Аз взех главата на колко беги. Колко взех ти главата. Крекера ще ме дропи момчета. Няма хакерич. Бронки ме са супер. Малко стана да умря, ще се види на клипа. Аз ще гледам като да скъртих черпак си. Лагва ли ти? 60 FPS ми е локнал. Ай, коч, аз съм го зачаткала. Чай малко да намаля той. Аре бе, коки. Ще го дропнем. О, той е деле бая. Те, и сега го зачаткахме. И аз ми въкъл файзълка. Ще умрах. Умрях. Идвам. Това е FPS. Къде ми се е та? Ай, духните го си взема сета, бе. Ако лаги на клипа, сори, снимам с фрапс. Не, сървър. Ревче ли то се? Дай ми се, Коки, дай ми се. Фиксал. И чао, хора.